Криминалната хроника днес. 8 години затвор при първоначален общ режим за убийството на 11-годишната Никола в Бургас. Присъдата е за 16-годишния ученик Иван Иванов. Случаят е от миналата година. Тогава момичето е прободено смъртоносно в асансьор в квартал Меден Рудник. Децата се запознали в социалната мрежа и това била първата им среща. Родителите на двете деца, жертва и извършител, дойдоха в съда, за да чуят решението на магистратите. За мен трябва до животно, просто законът е такъв. А разбрах ли каква е причина? Защо се случва това? Доколкото разбрах, защото е издразнен. Сега това дали е оправдание някакво, за мен не е оправдание за извършване на такова престъпление. Така мисля, че не е виновен. Той никога няма да тръгне на разходка, да има нож. Какъв нож? Ми убиеца е друг, но не знам кой е. Да го знам, да отида сама, ще го хвана и ще го докарам. Защото не си вършат работата. Нито полицаите, нито правосъдието. Всичко се случва на 20 август миналата година в асансьора на този блок. Тогава 11-годишната Никола е прободена с нож, като острието прирязва сънната артерия. Полицията задържа 15-годишния тогава Иван Иванов. По време на съдебния процес е доказан мотива за убийството. Никол отказала да целуне Иван. И до момента момчето мълчи. Кажи твоята версия. Петчленния състав на окръжния съд не прие тезата на защитата, че убийството е извършено в състояние на невменяемост. При него няма тая ценностна база, свързана с, как да кажа, най-важното благо на човека, живота му. За него това не е чак такава сериозна ценност. Така е възпитан. Искал да я накаже, искал да я оплаши. Значи, спирачката, това, което трябва да бъде в душата му, го няма. Момчето ще трябва да плати 150 000 лева кръвнина на майката на Никол. Присъдата може да бъде обжалвана в 15-дневен срок пред апелативния съд в Бургас. За новините на Нова, Цеца Алексова.